Втора доставка с ваксини на Pfizer и BioNTech и втора фаза на имунизацията. Ще има ли ваксини за всички желаещи на фона на получените по-малко от заявените дози? След репортаж на БНТ, директорът на болницата в Исперих на път да получи българско гражданство. За доктор Абдулах Заргар от Иран, законовите спънки и решените проблеми. След малко в емисията. Огромни щети в община Бяла след проливните дъждове. В Батановци отмениха бедственото положение. Защо някои семейства не получиха еднократна финансова помощ? Остри реакции и призиви на световни лидери. Руският опозиционер Алексей Навални да бъде освободен, след като беше задържан на летище в Москва. Задържането на Алексей Навални при пристигането му в Москва е неприемливо. Призовавам руските власти незабавно да го освободят. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Втората доставка с ваксините на Pfizer и BioNTech пристигна в страната. Дозите са по-малко от заявените, но уверенията са, че липсващите количества ще бъдат компенсирани със следващи пратки и че ваксини ще има за всички желаещи. Преди час втора доза от препарата получи и здравният министър професор Костадин Ангелов. Как ще бъдат разпределени останалите количества и кога да очакваме нови доставки? По темата включваме репортера ни Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Приблизително еднакъв брой ваксини от всеки вид ще пристигнат у нас. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов минути след като получи втората доза от ваксината срещу COVID-19. Той е категоричен, че не са поръчани най-много количества от ваксината на AstraZeneca, на каквито твърдения се е натъкнал в социалните мрежи. Колкото до разхлабването на мерките у нас, Ангелов заяви, че ще се провеждат срещи с министрите, на които ще се вземе решение какво и кога да бъде разхлабено. Днес предстои и среща между здравния и образователния министър, на която ще стане ясно как ще бъдат вакцинирани учителите, а също и как ще бъдат връщани в клас учениците от по-горните класове. Вижте още от думите на министър Ангелов минути след като получи втората доза от ваксината. Току-що получих втората доза на ваксината и след 10 дни ще съм абсолютно спокоен и сигурен, и тогава вече ще мога да видя баща си. Голяма част от COVID-отделенията и структурите в страната успяха да се преборят с ситуацията, така че днес всички ние да се похвалим с мястото, което заемаме по заболяемост в Европейския съюз и на Балканския полуостров. Ще имаме среща и с икономическия министър, и с министъра на труда и социалната политика, където да обсъждаме всички възможни мерки, които са след края на месец януари, така че всичко това, което преценим, че бихме могли да разхлабим, ще бъде разхлабено като мерки. Втора доза от ваксината получи и началника на оперативния щаб професор Венцислав Мотавчийски. 717 души общо са вакцинирани във ВМА до момента. Според Мотавчийски страничен ефект е имало само при един от медиците. Вижте още от него. Не сме имали до сега никакви странични реакции. Има една лека алергична реакция от нашия персонал. Моите колеги, които току-що се вакцинираха с мен, доцент Кунчев и доцент Димов, имаха изследване за антитела на 19-я ден. Доцент Димов има 40 единици вирус неутрализиращи антитела, а доцент Кунчев 60,7. Аз не мога да ви кажа за мен, защото не съм се изследвал. Имаме договорка вече с директори на училища и на детски градини и изпратени списъци на желаещи да бъдат вакцинирани. Знаете, че те са във втората приоритетна група. Иначе по-рано у нас пристигнаха още 18720 ваксини на Pfizer и BioNTech. Те обаче са наполовина от предварително обявения график. Доцент Ангел Кунчев заяви, че тази по-малка бройка няма да създаде затруднения, а просто ще доведе до леко забавяне. Вижте още.
Идеята е с една реконструкция на тяхното производство и допълване на капацитета да могат да задоволяват още по-големи нуждите на страните с още по-големи доставки. Така че само тази доставка сега е съкратена наполовина. От тук нататък ние влизаме в график, а очакваме, че в втората половина на февруари, март, дори ще получим компенсация с по-големи от вече договорените доставки. Ако тогава пък получи разрешение вече и ваксината на AstraZeneca, която очаквам да се случи, броя на ваксините, които разполагаме, ще бъде много по-голям. Очакваме следващата седмица от Moderna количества, около 4000, след което в началото на месец февруари очакваме 35 000 от Pfizer. В средата на месец февруари също ще има следваща доставка на Pfizer, като информацията, която имаме към момента е, че тази, която ще бъде в средата на февруари, ще компенсира и половината количество, което не получаваме днес. Доцент Кунчев заяви още, че в края на март и началото на април може да се извърши масовата имунизация на всички желаещи, а списъците при личните лекари трябва да се направят не по-рано от 2-3 седмици преди самата имунизация. Иначе данните към днешна дата за първи път от много време насам имаме под 100 положителни случая. 77 са положителните проби при направени 1194 теста, а това прави 6% от всички изследвани. Оздравелите са 396, а починали 9. Информация на Цанка Николова, благодаря. И към Благоевград, където в регионалната здравна инспекция тази сутрин пристигнаха 200 ваксини, предвидени за реимунизация на медиците на първа линия. След обедните часове те ще бъдат транспортирани към болниците в Благоевград, Разлог, Гоце Делчев и Сендански. Около 50 медици от държавната болница в Благоевград бяха имунизирани с ваксината на Pfizer в края на декември. Утре ще започне поставянето и на втората доза, обясни директорът на здравното заведение. Няма данни някой от лекарите и медицинския персонал да е получил странични реакции и оплаквания след поставянето на първата доза от ваксината. Учениците от 7 и 12 клас да са първите, които ще се върнат в училище на 4 февруари. Този вариант е на дневен ред за обсъждане, след като от днес започна практическото обучение и изпити в училище, университети и на определени условия. Това обясни в сутрешния блок на БНТ заместник министъра на образованието Таня Михайлова. На този етап, с оглед на епидемичната обстановка, никак не е изключен вариант. Обмислим и това да има редуване, т.е. да бъдат в училище, после пак да бъдат в електронна среда, но пак казвам, много е важно да запазим наистина на ситуацията, която е в момента, защото виждаме едно понижаване на стойностите в епидемичната обстановка. Обмисля се и ресторантите да бъдат отворени при 50% от капацитета си, но при строги противоепидемични мерки, заяви в деня започва министърът на туризма Марияна Николова. Случаите от последните дни, при които няколко заведения работеха въпреки забраната на министъра, тя определи като петно за бранша. Според Емил Коларов от Сдружението на заведенията, от бранша се възприемат като изкупителна жертва. Те заплашиха, че може да отворят в знак на протест, защото обещанията към тях не са изпълнени. Обещанието беше, че на 1 февруари всичко ще се отвори. Чуваме така слухове, дано да не са верни, че това отново няма да се случи. А какви обещания ни бяха дадени, знаете много добре. То не само на нас, а на всички затворени бизнеси. Имаше гласувани компенсации, които бяха одобрени, доколкото ние знаеме, от Европейския съюз. В един момент се оказва, че ние трябва да чакаме все пак отново нотификация за получаване на тези компенсации. Нищо чудно да се стигне до там, да решат да се отворят всички обекти по примера на Италия. Предложенията са внесени в Министерството на туризма. Те са постепенно да има отклаване на мерките и по отношение на ресторантьорския бранш. Разбира се, няколко са вариантите, но пак казвам, тези варианти биха били целесообразни за осъждане само и единствено при тенденции, които позволяват това. 50% от капацитета също на ресторантите. Има предложение за предварителна резервация в самото заведение, но не всички заведения позволяват такава резервация. Спазване, разбира се, на дистанция 1,5 метра от отстояние на масите, пълна дезинфекция. За заведенията за развлечения такава дискусия не е провеждана към този етап.
В световен мащаб заразените с COVID са повече от 95 милиона души. Здравната система на Португалия е пред срив заради огромния брой болни. И докато някои европейски държави затягат мерките, има и такива, които мислят за облекчаването им. А в Русия започна масова вакцинация на всички желаящи. Ето и подробностите. Нови правила за пътуване до Великобритания. Всеки, който влиза в страната, трябва да покаже отрицателен за COVID-19 тест. В страната отварят още 10 центъра за масова вакцинация. Франция започва имунизирането на хора над 75 години. В Русия започна масова вакцинация. Всеки, който иска, може да получи един от двата препарата местно производство. Слагането на вакцината става с предварително записване. Не се страхувам, намерих достатъчно информация в социалните мрежи. Звучи доста обнадеждаващо, а и вярвам на хора, които вече са се вакцинирали, а и мисля, че няма много странични ефекти. След повече от месец вкъщи в класните стаи се връщат учениците от всички възрасти. Италия обмисля отварянето на ски курортите, въпреки че вчера три региона бяха обявени за червени зони заради пореден пик на заразата. И Гърция планира частично облекчаване на карантинните мерки. Расте и социалното недоволство от COVID-карантин. Поредният протест се проведе в Нидерландия. В демонстрацията в Амстердам се включиха около 2000 души. Наложи се използването на водни уръдия за разпръскването им. Строгата карантина в страната е удължена до 9 февруари. След репортаж на БНТ, директорът на многопрофилната болница в Исперих, доктор Абдулах Заргар, е на път да получи българско гражданство. Процедурата вече е стартирала. Само две седмици жителите на града, повечето от които са и негови пациенти, събраха над 5000 подписа. Така доктор Заргар отново може да управлява здравното заведение, след като заради промени в закона за публичните предприятия имаше риск да не заема ръководния пост. Ситуацията предизвика широк отзвук. Преди 10 години никой не иска да управлява болницата в Исперих, защото е пред фалит. Единственият, който не се страхува да поеме отговорност за здравното заведение, е доктор Заргар от Иран. Въпреки че обществото отначало го приема резервирано, той успява да привлече медицински специалисти, да направи ремонт и да купи нова апаратура за болницата. Така постепенно се превръща в техен любимец, но е засегнат от предстоящите през февруари промени в закона за публичните предприятия, според които чужд гражданин не може да ги ръководи. Жителите на Исперих обаче настояват доктор Заргар да остане начело на болницата. Резултатът не закъснява, а с процедурата по получаване на българско гражданство се заема лично министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов. Това е за мен голям чест и още по-голяма отговорност. Такава подкрепа получих, ще казвам, вече ми срамна. Много съм благодарен и съм много задължен. Знаете, България е трудна история и надявам се обаче до края на седмицата да внесат окомплектованата вече преписка в Министерство на правосъдието, от което ще спече най-вече България и региона. Имаме други чужденици, които наистина работят по-добре. Освен от пациентите, доктор Заргар получава подкрепа и от колегите си. Той успя да събере достатъчно квалифицирани кадри, които го подкрепят за даване на българско гражданство. Ние не можем да претендуваме, че много голями сме, много големи работа правиме. Но важно е, че да имаме прогрес. И въпреки COVID-кризата, след две седмици приключва основният ремонт на хирургичното отделение в болницата в Исперих. Закупена е и нова апаратура за анестезия. След обед министър Христо Терзийски събира щаба за бедствия и аварии, защото има проблеми на много места, съобщи премиерът Бойко Борисов по време на посещение в Лъки. Това стана ясно от видеоклип, публикуван в страницата му във Фейсбук. Според премиера трябва да се потърсят алпинисти за пътя към Рилския манастир, защото наклона в този район е много голям. Премиерът коментира изказване на президента Румен Радев. Много бих искал, когато следващия път президента се изказва по тази тема, да зададете един елементарен въпрос. Кои пари да спрем? Защото той казва, харчат се страшно много вчера пари от бюджета, бедствие, какво ли? Източва. Било това, че се харчат пари. Така ли? Борисов, незабавно спри тези 106 милиона на месец, където давате за пенсионерите, 50 лева. Нали си получавате на пари сега? Получавате. Спри 15% увеличение на полицаите и пожарникари. Спри двойното увеличение на заплатите на учителите.
Огромни щети от наводнението в община Бяла. Водната стихия нанесе големи поражения на четвъртокласния път до село Попович. Разрушена е голяма част от подпорната стена на локалното платно до главния път Варна-Бургас. Сградата на гимназията също е засегната от наводнението. В района са се изсипали над 150 литра на квадратен метър дъжд. Дни след дъждовете продължава отводняването на земеделски земи в района на Бяла. Наложило се багери да прокопаят огромни улеи до пътя, където да се оттича водата. На места придошлата вода е отнесла асфалта на 11-километровата отсечка до село Попович. Половината участък е на община Несебър, другата половина на община Бяла. В момента подготвяме процедурата да се подпитаме да кандидатстваме към Междуведомствената комисия, която бедствия и аварии, и се надяваме да бъдат отпуснати средства за ремонта на участъка. Ремонт на всякъде. Те са канавки, отводнителни, че трябва да се оправят. В град Бяла водната стихия е разрушила голяма част от подпорната стена на локалното платно. От общината нямат средства, за да възстановят щетите. Много части от камъните и от подпорната стена буквално бяха на главния път. Дъждовете са наводнили и част от сградата на гимназията в Бяла. Водата е влязла през компрометиран покрив. По-сериозен беше проблема във вътрешния двор на училището, където се събра много вода. Може би над 50 см беше нивото. Успяхме да предотвратим сериозни щети в учебния корпус. Слава Богу, класните стаи не се наводниха. Водата беше отведена с помпи. Заради интензивните дъждове е затлачено и коритото на река Камче под моста в местността Пода. В района са се образували големи наноси и са паднали дървета, които затрудняват нормалната проводимост на реката. Отменено е бедственото положение в град Батановци. Евакуираните жители вече са по домовете си. Преди седмица реките Струма и Конска излязоха от коритата си и наводниха град Батановци, село Ярджиловци и Черна гора. Наш екип провери каква е ситуацията в момента. След седмица отводняване, обстановката в град Батановци се нормализира. Жителите от махалите Кабранова и Андрейна вече са по домовете си. Водата стигна до къщите на два пръста просто. 3-4 см не може да влезне вътре в къщите, иначе двора го напълни. Въглищата беха затлачени с вода, дървата, оградните мрежи беха скъсани всичко. Искаме изграждане на нова дига, защото има отворени диги, укрепване на единственото мостче, по което минаваме до къщите си. Кметът на град Батановци Радослав Петров заяви, че освен за еднократните помощи, ще кандидатства и чрез Комисията за бедствия и аварии, за да помогне на жителите. Там, които са наистина казвам, най-засегнати, ще получат още по една сума. Преди си слава, щетите са по-сериозни. Близо седмица тя и малките деца са били на студено. Заради наводнението те остават безпарно. В момента и аз и сина ми сме болни, защото 3 дни съм навън, за да можем да организираме чрез приятели и познати да поправиме счупените части. За съжаление, на нея отказват еднократна помощ от 375 лева. Поради невъзможност и съпруга ѝ да попълни необходимите документи. Беше ми казано, че след като мъжа ми е на гости в чужбина при родителите си, няма да имам право на обезщетение, което, нали, това е безумно. Подобна е и ситуацията при Владимир. 375 лева, които трябва да ги отпуснат, са минавали от общината и са казали, че ние не подлъжиме на тия помощи. Не знам поради каква причина. Всъщност казали, че причината е, че не се живее в мазето долу. Аз не знам как може да живееш в мазе и в гараж. В следващите дни ще се направи обезпаразитяване на засегнатите райони и ще продължи отводняването заради навлизането на подпочвени води. Партия Републиканци за България се регистрираха в ЦИК за предстоящите частични местни избори на 28 февруари. Цветан Цветанов коментира датата на парламентарния вот с думите, че всички трябва да се подготвят. Той изрази притеснение от това, че за първи път ГЕРБ ще организира парламентарни избори. Притесненията от датата 4 април е неготовността и липсата на чуваемост от страна на управляващите и на статуквото, което днес ще проведе изборите. Защото всички ние знаем, че нямаме един здравен протокол, с който да гарантираме здравето на всички български избиратели. Също така ограничаването, възможността на над 2 милиона български граждани, живеещи в чужбина, да упражнят своето конституционно право на глас, с липсата на чуваемост по темата с гласуване по пощата.
Остри реакции след задържането на руския опозиционер Алексей Навални при пристигането му в Москва. Световни лидери, дипломати и правозащитни организации призовават руските власти за незабавното му освобождаване. Един от адвокатите на опозиционера не е допуснат да разговаря с него. Още за случая Навални в следващата минута. Минути след като кацна в Москва, при паспортната проверка Алексей Навални беше задържан. Въпреки настоятелните молби на един от адвокатите на Навални, Олга Михайлова, тя не получи разрешение да придружи клиента си. Официалната версия: Навални е задържан, защото е нарушил вече наложена му условна присъда. Вече има искане за нейното преминаване в афективна. Срещу опозиционера е заведено и още едно дело за финансови злоупотреби. Арестът му предизвика вълна от критични коментари и призиви за незабавното освобождаване на един от най-ярките критици на Кремъл и президента Путин. Задържането на Алексей Навални при пристигането му в Москва е неприемливо. Призовавам руските власти незабавно да го освободят. С подобни послания реагираха и лидерите на много държави по света. Атаките на Кремъл срещу господин Навални не са просто нарушение на човешките права, а обида към руския народ, който иска гласът му да бъде чут. Това заяви съветникът по националната сигурност на новоизбрания президент Джо Байден Джек Саливан. Профила си във Фейсбук говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова препоръча на чуждите лидери да спазват международното право и да се заемат с проблемите на собствените си страни. А ето какво каза самият Навални след пристигането си от Германия, където се възстановяваше след предполагаемо отравяне с новичок минути преди да бъде задържан. Знам, че всички дела срещу мен са измислени. Не само истината на моя страна, но и съдът иска да ме задържат по дело, за което вече има решение на Европейския съд в моя полза. Затова от нищо не се страхувам и ви призовавам, и вие да не се страхувате. Благодаря. На летището, където първоначално трябваше да кацне самолетът с Навални, бяха задържани десетки негови привърженици, включително и някои от най-близките му сподвижници. Предстои съдът да определи мярка за неотклонение на Алексей Навални. Спорадични протести пред сградите на местните власти в няколко американски щата. Въпреки подсилената охрана пред капитолиите в Тексас, Орегон, Мичиган, Охайо се проведоха демонстрации. Някои от участниците носеха оръжие. По данни на ФБР са възможни протести, както преди встъпването в длъжност на Джо Байден, така и в деня на официалната церемония на 20 януари, на която БНТ ще ви направи съпричастни. Драконовски са мерките за сигурност и във Вашингтон. Там са разположени около 25 000 военни от Националната гвардия. Служителите на реда в сградата на Конгреса са получили походни легла, след като се появиха кадри как спят по пода. По данни на местни медии, на 19 януари Доналд Тръмп ще помилва около 100 души. Хърватско червено вино ще е сред напитките, сервирани на някои от събитията в деня на инаугурацията във Вашингтон, съобщи с задоволство производителят Избата Бенмош. Семейството на управителя Борис Мргъдич е във винопроизводството от 12 години. В началото на новия век Избата започнала бизнеса с покойния американски застрахователен бос Робърт Бенмош, който бил голям любител на виното. Сега семейната компания вижда своя шанс за пробив на глобалните пазари след присъствието на едно от светските събития на годината – смяната на властта във Вашингтон. Днес Православната църква почита паметта на светия Танасий. Според народните вярвания, зимата си отива и идва пролетта. Температурите навън обаче не подсказват за затопляне. Какво време ни очаква, ще ни каже сега Владимир Ковачев. Добър ден! Добър ден! Оправдаха се отново очакванията за много ниски минимални температури и тази сутрин в по-голямата част от страната. Областите, които бяха и с обявен жълт код. Най-мразовите, освен на връх Мусала, с страховитите минус 25 градуса, беше в Велико Търново, минус 14. В София, след минус 9 градуса вчера, тази сутрин е минус 10,4. Най-топло беше в Бургас, с минимална температура от едва минус 5 градуса. За предстоящото затопляне, след малко прогнозата. Благодаря ти, Влади. С това се разделяме. Още новини четете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа на новините, приятен и хубав ден. Довиждане!